Привет! Това е паметната плоча с марша на 13-ти пехотен рилски полк от Кюстендил в състава на 7-ма рилска дивизия с щаб в Дупница, която участва в превземането на Солун по време на Балканската война, прославената 7-ма рилска дивизия. Днес сме 1 декември 2024 година. Днес е национален празник на съседна отвъд Дунавска България, наричана днес Румъния. И защо е днешния ден национален празник на Румъния? Защото през 1918 година, в резултат от разгрома на империята на храбрия войник Швейк, румънската армия влиза в Трансилвания. Лелеяната мечта за обединение на трите княжества, така наречени Влашко, Молдова и българското Седмиградско. Каква е тази държава, в която сработи инстинкта за самосъхранение тези дни и си поведе на първия тур на президентските избори Калин Джурджеску, който се обяви за независимост и за неучастие в подготвената война срещу Русия от страна на големия сатана с инструмент НАТО. Това е нормално, защото, както се изрази изключително точно, така както не можеше официален Кремъл да се изразява, но през неговата уста Владимир Жириновски, шута на Кремъл, 1994 година, кацайки не случайно на летище София, Румъния е държава на италиански цигани от 19 век, заграбила територии от България, Унгария и Русия. Надали има какво да се каже повече за тази държава, в чието южни предели днес се изгражда американски противоракетен щит и най-голямата база след Рамщайн в Германия на територията на Европа американска, Михаил Когълничано в Северна Добруджа, на българска територия. Тотална цел на руските ракети. Ние сме цел в момента, заради предателите, инсталирани във властта. Та днес, 1 декември, ще видим какво ще решат румънците на техните парламентарни избори и предвид очакваното касиране на първия тур на президентските им избори. А вчера, 30 ноември, бе Андреев ден. Дена на апостол Андрей, покровителя, християнизирал пределите северно от река Дунав по време на Римската империя. Това са днешните Румъния, Украйна, Беларус, Русия, включително и другите земи на унгрофините тогава, по време на християнизацията на Източна Европа. Свети Андрей е покровител и на Румъния, и на Русия. Андрей Първозвани, чийто символ, Андреевския кръст, значи няма преминаване. През Русия няма преминаване. Наполеон превзе Москва и бе до тук. Хитлер спря пред Москва. Янките просто напреднаха малко към Курск и бяха до тук. Така че правете си сметката. Стратегическо поражение на Русия няма как да се случи. Това важи особено за Николайчо Денков и за Кирчо Петков, които вчера бяха на гости при вселенския позор и американския агент Вартоломей в така наречената
Вселенска патриаршия. Стратегическо поражение на Русия е невъзможно. Най-много да получите някой орешник, да го кажем. Чувството за самосъхранение, да видим дали ще сработи у нас в България, при българите, с този така наречен инсталиран от янките политически елит в кавички. Защото нищо добро не ни чака след Андреев ден, тъй като флага на руския военноморски флот с най-новата подводница Белгород, която е приносител на подводните дронове Посейдон, в състояние да унищожат изцяло и източното и западно тихоокеанско американско крайбрежие, то от Съединените щати нищо да не остане, в момента са на бойно дежурство. Какво остава за някаква си отвъд Дунавска България и за това, което е останало от България, граничещо само с български територии. Тоест, както се изразява Константин Стоилов, България граничи единствено и само със себе си, което не е лъжа. В резултат от умното и мъдро управление в кавички на българските политици ще ни последва четвърта национална катастрофа. Нищо, че отсреща има Коледен базар. Така че, навлизайки в последния месец на преломната преломната 2024 година, геополитическия Рубикон е преминат и независимо дали се иска или се харесва от някой, ключовото понятие нов световен ред е вече в сила, особено след срещата в Казан. Така че глобалният юг или развиващите се страни е ясно на чия страна са. В вече все по-очерталия се геополитически сблъсък между Русия и Китай от една страна и Съединените американски щати в опит да запазят наследството от предходния американски 20 век. Не. Отсреща обърнато, пише 2025 година, вече сме преломваме първата четвърт от китайския 21 век. И този нов световен ред ни очаква поне за един век. Така че правете си сметката. И нека тачим паметта на загиналите за обединението на България.